Здравейте хора, аз съм Елив и днес видео ще ви покажа моят аутфит за навън. И го показвам след 3, 2, 1, зирио. Ето го моят аутфит. Аз съм с ето това панталончик с обоса, с ето този стотиен и тази хубава блуза, тази хубава шапка. И ето тези очила, които си ги купих вчера. Опа. И да. И тръгвам за навън. Ако видеото ви харесва, дайте пак нагоре, абонирайте на канала ми. И това е всичко от мен. Довиждане!